ЦСКА срещу Сепси от Румъния или Шепши, както така предпочитате да го наричате този отбор, зависи от гледната точка, разбира се. Хем непознат, хем отбор, който последните дни и седмици от жребия на Самба появиха се някакви информации, изигра 2-3 мача в Румъния, но при всички положения не е от най-разпознаваемите румънски тимове. Тук интересното в случая е, че все още очакваме и ЦСКА да покаже някакъв нов облик. Първите два двобоя от първенството, Хикса в Пазарджик срещу Хебър и скромната победа над Крумовград този ден на армията, също не показаха кой знае колко новости, въпреки няколкото новопривлечени футболисти, които вече все по-осезаемо Саша Илич използва. ЦСКА е сочен като доста сериозен фаворит. Аз признавам, че лично се очудвам от прекаленото фаворизиране от страна на всички букмейкери. Тук пред мен стои една ставка за края резултат, единица 1.66, двойката за Сепси е 4.75, дори вече достигам до ставка 5, което показва, че според специалистите ЦСКА е доста отявлен фаворит в този матч. Дай Боже армейците да продължат напред, защото след това по волята на жребия ще имат дори доста по-лесен противник в третия предварителен кръг. Аз не смея да се ангажирам твърдо с предложение за края резултат. По-скоро ще подхода предпазливо в този матч, икономично, така както самият ЦСКА започва сезона. От мен предложението е под 2 гола и половина. По принцип не харесвам много андерите, но в случая съм принуден да заложа по-скоро на сигурното. Под 2 гола и половина в Bet365 е с ставка 1.66. Мисля, че и двата тима няма да се втурнат от самото начало да бързат с откриването, с агресията в нападение, ще действат предпазливо, което според мен ще доведе до малко гол в четвъртък вечер на българска армия. От мен ЦСКА Сепси под 2 гола и половина за 1.66.